Кой? Леля Тони. Защо? Защото Драни Чичо жив. Да. Ти откъде знаеш? Аз знам преди знам. Тати, она ми каза преди. От преди знаеш ти. Тати, аз преди ми каза. Аз сакам, она ми пъши козо. Кой? Леля Тони. Она е послуша. Какво е она? Послуша. Да, послуша. И ми козо. Да. Ти помниш? Помням. А ти, Хади? Защо му казваш на Леля Буклук? Она е добра. Не гледаш ли ти си бега? Аз ти казвам, Леля Тони, аз ти казвам, аз казах на теб Буклук. Ти не знаеш къде живее, нали така? Не можеш да ги намериш. Она къде живее? На България или е тук? Много знам къде живее. Къде? Не знам, ти знаеш ли? Не. Не си чул нещо? Аз знам къде живее. Къде? Къде е там? Лечи къде живее. Къде са такви? На портата. Там живее. На гробищата? Къде? Не на гробищата, къде са играли те? Къде там живее, къде спие? На хотел? А? В хотел? Или не? Не къща, нова къща има она. Друга къща има, но... Она се жени са друг мъж. Да. Опа, ти по откъде знаеш? Она се жени. Кой ти Она каза? ми каза. Она ти каза? Кога? Преди. Що ти вика? Каза, аз знаме вече, ти стоим пече чужи. Аз ти се женям с друг мъж. И това ми каза. Да, казал ти. Честно? Да. И сега тя добра ли или лоша? Лоша. Лоша, нали? Она много е добра. Защо го казваш Буклук? Да. Она е Буклук. Она не е Буклук, Буклук е. И защо е буклук? Но она е добра. Добра е. Добра е. Не е добра. То не е добра. Она е луда. Виж, хатката как знае точно. А ти не знаеш, Абдули.